Здравей, Стефан. Здрасти, чуваме ли се? Да, чудесно. Това, което знаем за теб, е, че си разработчик софтуерен с повече от 7 години опит. Не спираш да учиш и да се усъвършенстваш. Специализирал си се в Java, Standard Edition и Enterprise Edition с Spring, MicroProfile, Apache Camel и така нататък. В момента си Team Lead в The Stars Group. Обичаш да споделяш знанията си, да си ментор с други, на други с по-малко опит. Имаш така афинитет към машин лърнинга и към компютър вижена. И дори в свободното си време обичаваш деца на програмиране, адмирации за което, в две академии, в които при това си съосновател. Нещо да ни кажеш за твоята тема, която е AirSocket, Reactive Protocol. Реактивното програмиране беше, т.е. не беше, то продължава да е, но така от доста време, преди доста време беше на мода, все още ли е така? Да, това беше една от нещата, които ме примамиха да се преместя в The Stars Group, т.е. самия протокол и начинът, по който го презентираха по време на интервютата ми с тях, ме примамиха да започна работа при тях. Казаха ми, искаш и тук се сблъска с нещо много, което не се ползва много в България, нещо, което може би все още не си го чува, но сравнително ново е. Искаш да дойдеш при нас и да го разработваме заедно и да поддържаме заедно това нещо. Викам, да, яко, защо да не. Да минем да пишем реактивно и да използваме AirSocket като протокол. Защо да не? Това е и причината да, да направя тази тема, т.е. да разкажа на всички останали за хубавия протокол, който все още се девелопва, но ние го ползваме на продъкшн бързо от година, година и половина. И защо да не? Нека да споделим тези знания с всички. Разбира се. Добре. Радвам се, че си тук. Заповядай. Сцената е твоя. Окей. Здравейте на всички. Радвам се да ви видя в поне да се видим на Пловдев, макар и онлайн. Ще си говорим за AirSocket Reactive Protocol. Преди това ще гледам да се представя. Това съм аз като млад. Завършил съм техническия в София, техническия в Пловдив и сега следвам докторантура в София. На три думи за мен. В момента съм в Team Lead в Stars Group. Ко-фаундър и тренер в HackerChess, за жалост COVID се сипа положението. Също важи и за следващата академия. Надявам се COVID да престане и скоро да започнем да правим някакви неща и да се върнем по офисите. Началото ще разгледаме концепцията какво е това. За да може да започнем да разглеждаме тази концепция, съм изкарал два цитата от интернет или две статии от интернет. Първото е Reactive Programming, са програми, които Asynchronous Data Streams. Добре, т.е. имаме някакво асинхронно програмиране. Вторият цитат е от Wikipedia. Колко може да се вярва на Wikipedia? Не съм сигурен, не мога да гарантирам, но нека да го разгледаме и него. Реактивното програмиране е програмиран парадигм, ориентиран върху data flows. Толкова дълго изречение, просто да кажа, че всичко е свързано с данни и тези данни как се предвиждат от едно място в друго място. В Wikipedia, естествено, казвам с много изречения и пробват да заобиколят същината на въпроса. Нека да вдигнем отново пак в реактивното програмиране и нека да го представим като формула. Пред реактивното програмиране е равно на observable plus Observers плюс Schedulers. Това написано много-много няма голямо значение, не изглежда нелогично, изглежда нематематически оправдано, но нека да се гледаме в детайли всяко едно от тези елементи, какво е, какво прави, защо служи. Първо ще започнем с Observable. Може да си представим Observable просто като Data Streams. Нищо повече, това са нашите данни, откъде идват нашите данни. Оттам нататък ние ще почнем да ги обработваме, но това ни не интересува. Observable данни. That's it. Да разгледаме следващото нещо. Ще разгледаме Observers. Добре, ако Observable са данните, Observers е място, на което тези данни се обработват, т.е. начинът, по който ги прочитаме, начинът, по който ги обработваме. Естествено, говорим за асинхронно програмиране, т.е. всичко се случва в различни нишки. Те са едната може да е в нишка А, в другата може да е в нишка Б, няма значение, всичко е асинхронно.
ключов нещо, да кажем, че имаме 3 потока на данни, съответно имаме поток на данни, които е success, когато всичко е окей, когато дойде on next елемента, може да хендълнеме on air, т.е. ако се случи някаква грешка по обработването на данни, ние може да го хендълнем, съответно може да хендълнем и error case. А освен error case, когато всичко е завършило, когато данните са приключили и съответно можем да забравим. Добре. Имаме данни, имаме начин за получителни данни. Нека да разгледаме този, който се грижи за възможността да бъде асинхронно. Точно тук се появяват шедулерите. Идеята на шедулера е да менеджира нишките. Т.е. на нас като програмисти да ни се налага да мислим в детайли, коя нишка ще обработва потока на входните данни, коя нишка ще обработва резултатите, а шедулера почне да даде тази възможност. Това нещо се случва out of the box, да се случва от библиотеките, които ни го предоставят, а ние да не се налага да го мислим. Тоест, колкото по-малко мислим, толкова по-добре за някои от програмистите. Нека да разгледаме simple example. В този случай в една нишка ще имаме observable, т.е. тук ще са данните, които ще ни идват, които ще да обработваме. Съответно имаме scheduler, т.е. нещо, което менеджира конкуренсито, нещо, което ни се грижи за това да имаме повече от една нишка и колко нишка, коя нишка точно какво да направи. И съответно в втората нишка съответно да консумираме данните. Хубавото тук е, че данни няма никъде блокинг елемент, т.е. данните идват в една нишка, ние ги обработваме в друга, може да кажем колко елемента искаме, след малко ще разгледаме по-детайли, като минем на първото демо. Преди това трябва да разгледаме реактив манифестото и от какво се състои то. Добре, нека да започнем първо с респонсив. Идеята на респонсива е системата да отговаря, но да отговаря във време, което е нормално. Никой от нас няма да иска да стане в един уебсайт, ако уебсайта му зарежда за повече от една секунда. Честно казвам, аз ако видя уебсайт, който зарежда повече от една секунда, първото нещо, което правя, натискам хикса и тръгам да търся някъде другаде. Тоест, искаме системата да отговаря и да отговаря сравнително бързо. Resilience. Тоест, системата трябва пак да отговори, дори да има грешка. Тоест, дори да се случва някаква грешка, системата трябва да отговори. Системата трябва да може да се рекавърне, системата просто не трябва да се чупи тотално и въобще да не зарежда. Тоест, окей, на нашите юзери да дадем някаква грешка, да им кажем, окей, имаме проблем, ще го решим бързо, по-добре да дадем тази грешка бързо, отколкото въобще нищо не им казваме и да изгубим потребители. Добре, еластик. Примерът тук е с как трябва да разширяваме, да скалираме нашето положение, за да може да отговаря сравнително бързо, без значение колко е натоварването му. Тоест, дали ще имаме 10 000 потребителя, дали ще имаме 100 000 потребителя, ние трябва да направим така системата, че тя да може да скалира и да ни представя данни и да ни ги предоставя в време, което ще ни се хареса. И накрая трябва да бъде message driven. Идеята тук е, че всичко трябва да мине асинхронно, всичко трябва да се случва на съобщения, всичко трябва да се случва по начин, по който е изолирано от фейриери, и ако има фейриери, те да бъдат хендълнати по начин, по graceful начин, т.е. по начин, по който няма да се представи някакво грозно съобщение на потребителя ни, също ни дава възможността да мислим за non-blocking функционалност и съответно ни дава break pressure. Добре, нека да видим как тези 4 понятия се свързват помежду си, за да могат да ни гарантират и по-скоро да ни представят реактив манифестото. За да бъдем responsive, съответно трябва да бъдем и resilience и elastic. Тоест, двете свойства, resilience и elastic, ни дават възможността винаги да бъдем в responsive в една дистрибутирана система и в една реактивна система. За да бъдем elastic и да бъдем resilience, ние трябва да бъдем message driven. За да бъдем responsive, отново трябва да бъдем message driven, а за да постигнем resilience, трябва да имаме elastic и за да постигнем elastic, трябва да имаме resilience. Тоест, това накратко описва как изглежда Reactive Manifesto и какви елементи се състои. Live Demo. Добре. Целта на Live Demo-то ще е да разгледаме някакви основни концепции в Project Reactor и да разгледаме как се пише реактивно или поне части от това. Няма да гледаме в дълбочина, просто идеята е, че AirSocket е реактивен протокол. Нормално е да имаме някакви общи познания преди да преминем към същината му. Добре,
Сега ще зумнем и ще го направим малко по-голямо. Пакъм да пусне на боти. Окей, какво имаме тук? Първо ще разгледаме двата основни типа данни, съответно моно, което означава, че ще имаме 0 или 1 елемент, flux, съответно 0 или повече елементи. Добре, нека да разгледаме някакви примъкчета и малко да си поиграем с тях. В случая нека да си поиграем примера с flux. Какво ще направим с него? Съответно, ще си разкоментирам лист от конференции, които харесвам много. Идеята е, нека тези конференции, всичките ги направим до uppercase. Съответно, логвам, за да мога да видим какъв поток на данните и да видим точно какво се случва долу. Идеята е да ги направим до uppercase. Добре. Нека да пуснем програмата така и да видим дали нещо въобще се случи. Все пак, реактивното програмиране е рейзи програмиране. Тоест, нищо не се случва, докато не му каже да се случи. Тоест, до момента всичко е рейзи. В момента ние сме казали изпълни някакво действие, но понеже не сме казали кой ще прочита тази информация, кой ще работи с тази информация, нищо не се случва. Просто данните се зареждат и това е. Само да тръгне. Надявам се да не се случи фал и да не тръгне. Добре. Защо е толкова бавно? Някои от вас ще казват macOS. Да, може. Или просто компютър е за смяна. Добре. Докато... ще тръгна. Да. Окей. Както виждате, няма нищо. Има някакви логове, че просто е тръгнал и че е зареден на логин фреймворка и нищо повече. Добре. Реално, за да работим с тези данни, ние трябва да се събскрайбнем. Тоест, ако в момента се събскрайбнем с тези данни, вече ще почва да се обработват данните изцяло, съответно няма да връща flux. Данните ще почнат вече да се обработват. Нека да го пуснем, докато върви и докато се гръка отдолу, ще разгледаме малко по-комплексните примери, които повече ни интересуват. В случая примера, който в момента ще разгледаме, е това, че имаме възможност в реактивното програмиране да кажем, дай ми следващите N на броя елементи. Тоест, ние имаме application flow control и да казваме, окей, дай ми следващите 2 елемента, дай ми следващите 3 елемента. Тоест, ние като клиенти знаем колко можем да обработим. Но, както виждам, се изпълни предишния пример, така че мога да разгледаме лога от него. Какво се случва в началото? Казваме request unbound и ни дава едно по едно. Тоест, дава ни всеки следващ елемент. Тоест, първо ни дава Plovdiv, после ни дава JProfessional, после ни дава DevOx и накрая получаваме съобщение на канала OnComplete, че данните са свършили, няма повече данни. Добре, нека да преминем към следващия пример, където казах, че имаме Application Level Control. Нека да коментираме това и да разкоментираме следващия пример. Добре. Каква е идеята на следващия пример? Съответно, идеята на следващия пример, че ние ето тук на unsubscribe му казваме, окей, дай ми следващите 2 елемента. Искам да обработвам по 2 елемента наведнъж. Това ми е capacity. След което, когато стигнат, като сме обработили нови 2 елемента, му казваме, окей, дай ми следващите 2 елемента. По този начин ние имаме този application level control. Изглежда, че нещо не съм доразкоментирал както трябва. Окей. Добре. Нека да пуснем и това пример, че да видим дали всеки път ще ми дава по 2 елемента. Както може да видите, още едно subscribe, реквестнах си нови елементи, след това получавам следващите 2 елемента веднъж, не трябва да казвам дай ми следващите. И
чак след като съм работил тези, които знам, че мога да обработя, знам, че капаситито ми е толкова, тогава реквествам нови. Добре, нека да се върнем в презентацията и да джъмпнем направо в AirSocket. Какво е AirSocket? AirSocket е Open Source Rare OSI Protocol, 5-6 ниво, Communication Protocol, яко. Той използва Reactive Stream Semantics. Точно това беше причината да разгледаме по Project Reactor и реактивното програмиране в началото на толка. Дава ни Application Level Flow Control, което идва, което се поражда от реактивния му подход и от реактивния синтаксис. Кой го ползва? Facebook. Съответно, ние също го ползваме, Alibaba, т.е. сравнително бързо се налага на пазара, налага се от много различни компании. След малко ще разгледаме, че има native support на Spring, можем и ние сами да си напишем някакво сървърче и сами да си оправим нещата, ако искаме, което ще разгледаме. Какво му е хубавото? Всичко е binary. И самото съобщение, т.е. и данните на съобщението, и метаданните са binary. Нули единици, нищо повече. Какво ни дава това? Дава ни, че може да изпращаме каквито данни си искаме, в какъвто формат ние си искаме. Тоест, ние като девелопери получаваме това flexibility да кажем какви са ни данните. Тоест, да определим къде да бъдат данните и по време на транспорта тези данни могат да бъдат просто нули единици. Тоест, application-а знае как да си го направи от примерно JSON към нули единици и съответно application-а, който консумва, знае как да си го обърне обратно. Т.е. може да принасяме каквито данни си искаме. Добре? Имаме хедери и метаинформация. Хедерите може да са информация като routing key-ове и всичко, което ще ни помогне да опишем как да се обработва съобщението от едната страна или от другата страна. Composite metadata extension. Тук може да предоставим информация за distributed tracing, ако искаме да наложим. В случая ние се още нямаме. Това е нещо, което искаме ние да сложим сравнително скоро и смятаме да използваме точно Composite Metadata Extension и там да си сложим нашата информация за нашия Distributed Tracing. Да си говорим малко за Binary Messaging. От една страна, както казах, идва JSON. По време на конекцията работим с 0 единици и от другата страна от нашия клиент отново имаме JSON. Добре. Да си говорим малко за Multiplex. Не знам колко от вас изпълнят телефоните, които звъниш и никой друг не може да ти звъне, докато говориш. И тогава беше момента на интернета с едни карти, където набирахме някакви компютъри, набираше някакви числа и чак тогава търгуваше интернет и беше супер бавен. Тоест имахме една единствена конекция и много често ми се карали и са ми казали, а искам да си говоря с пристой интернет. Тоест може да имаме само една конекция. Multiplex ми дава точно това. В една конекция, но да правя колкото неща си искам. В примера тук имаме три стрима от данни. Имаме зелен, имаме червен, имаме и син. Тоест данните могат да върват едновременно по трите стрима, но имаме една единствена конекция. Тоест в една единствена конекция предава много данни, в различни потоци от данни. Добре, какви транспортни протоколи? Както казах, AirSocket е communication протокол, но то не е транспортен протокол. Тоест, тук ни дава възможността да си избираме от някои от по-известните такива транспортни протоколи. Може да избираме между TCP, над който ще изпращаме AirSocket фреймове, WebSocket, защо да не е Iron, не съм го ползвал. Ако някой го е ползвал, ще е интересно да се чуем после и да го дискутираме, каква е разликата и за какво служи. Но и интересното по AirSocket е, че ни дава тази свобода ние да си изберем какъв да ни е транспортният протокол. Примерно, ние в момента използваме TCP за комуникация между нашите microservices, съответно AirSocket брокера ни, като плануваме да използваме WebSocket за комуникация от нашия уебсайт към съответно брокера и да използваме WebSocket като транспортен протокол и да използваме AirSocket над него. Добре. Понеже погледнах, че има коментари, че нещо микрофон е окей, ще пробвам да мина да използвам микрофона на Мака, така че би трябвало да е една идея по-добре.
Добре, благодаря за този опит. За сега не те чуваме все още, ти си мютнат. Да, сега? Перфектно. Окей, добре, махаме слушалките и преминаваме без слушалки. Сори за това, просто слушалките чаках да помогнат, ако куча това, но за момента спи, така че всичко е точно. Разбира се. Добре, другото нещо, което мога да използваме, HTTP 2. Но нека да си поговорим малко за Resilience Advanced. Какво ни дава RSocket? Както споменах, първо имаме Flow Control, но след него след малко, имаме Server Sales Capacity to its Client. Тоест, представете си, че имате няколко микросервиси и те се комуникират един помежду си. Но в RSocket има възможност да кажем на сервер, който ни е клиент, да знаеш, мога да обработя 100 съобщения, повече не мога. По този начин мога да помогнем на този сервер да се направи негов си load balancing и да ни изпраща данни само и единствено, когато е свободен, т.е. само единствено, когато има capacity, т.е. получаваме тази функционалност. Ние казваме колко capacity имаме на нашите клиенти. Благодарение на това имаме rate limit, т.е. ние казваме какво е capacity, т.е. знае колко може да ни изпрати и няма да ни изпрати повече. Build-in circuit breaker, ако не може да установим конекцията, не може да установим фрейма, не може да, може да използваме flow control, може да използваме capacity-то и получаваме build-in circuit breaker. Добре. Сега да преминем малко на типовете комуникация, т.е. на communication паттерните, които може да използваме за RSocket. Предполагам всички от вас използват HTTP, използват REST. Какво се случва в REST комуникацията? Изпращаме request, получаваме response, всичко е happy. Т.е. изпращам някакви данни, получавам някакви данни, това може би го играем всеки ден, всеки един от нас. И това също се спотва от RSocket. Добре, какво повече ни дава RSocket? Request stream. Да си представим средната функционалност. Представете си, че имате акаунт с пари и ви искате да се регистрирате за някакви игри, т.е. примерно вие сте в B365, имате $100. И цъкате, изпращате request. След това влизате от другия си телефон, събскайвате се за промяната на парите ви, влизате от другия телефон и почвате да залагате. Следствено, което на един профил, вие ще получавате live информация, че вашата сума по сметката се е намалила. Тоест, изпращаме веднъж информация, т.е. събскайваме се за нещо и на базата на този subscribe може да получаваме множество отговори. Добре. Request channel. Каква е разликата тук? Тоест клиента и сървъра, които ще видим след малко, че няма клиент и сървър, могат да си правят комуникация в двете посоки едновременно. Първото на много хубав пример е писането на чат апликации. Тоест при чат апликациите трябва да има комуникация и от двете страни, и двете страни да могат да изпращат колкото съобщения си искат. Това е пример за request channel. Fire and forget. Предполагам, повечето от вас имате някакви метрики и обикновено има метрики на сайта, коя страница колко е видяна, кой юзър колко пъти е кликнал. Тогава не ни трябва респонс. Нас не ни интересува дали сме обработили тази метрика, нас не интересува да сме изпратили. В този случай може да използваме fire and forget комуникационния патърн в RSocket. Изпращаме и ни интересува за отговора. Добре. Отново се върнем на communication паттерните и ще разгледаме какво се случва като цяло. От една страна имаме едно човече тук, който има вратовръзка. Това е на времето, когато учих търговската и си мислих, че хора с вратовръзка на работа. Ама на, хора са свичери и спортно елегантен. Тоест малък шанс. От друга страна имаме някакъв сървър. Какво се случва? Случва се това, че клиента изпраща request. Тоест клиента иска да естаблишне конекция. След като сървъра му връща, окей, имаме конекция, оттам нататък вече нямаме сървър. Оттам вече имаме комуникация от тип peer to peer. Тоест, всеки един е равнопоставен, което е хубаво. Тоест, веднъж след като сме осъществили комуникацията, не трябва да мислим на типа сървър-клиент, а всичко е клиент. Добре? Малко една хубава диаграмка за RSocket и да систематизираме всичко, което казахме досега и да го представим по един малко по-различен начин.
Започваме с транспортните протоколи. Имаме TCP, WebSocket, HTTP2, UDP, AVN. Тоест, това са протоколите, които използваме за транспортиране на информация. Над това имаме AirSocket. Какво има AirSocket? Има peer-to-peer, както обяснихме на предишния сайт. Имаме стриминг, т.е. веднъж реквестваме данни и почваме да получаваме много респонси. Имаме typical request response, като HTTP, и имаме възможност да го екстендваме. Т.е. ако нещо решим да си направим, както ние решихме да си направим distributed tracing, т.е. да сложим distributed tracing в нашата система, имаме възможност да го екстендем протокола. Т.е. не сме стематизирани до това, което хората в момента са направили, и имаме тази функционалност. Flow control идва от реактивното програмиране, т.е. казваме си колко запис, да, колко елемента искаме, rate limit, все пак си казваме нашата capacity, resumability. Добре, това е много интересно. Примерът за това е, когато четах малко повече, е средния. Взимам си телефона и си обикарам из къщи и решавам, че излезе навън. Вкъщи съм на Wi-Fi, но като излезе навън, минавам на 3G. И AirSock ни дава тази възможност да продължа да използвам същата конекция, т.е. знае как да се върже и как да преустановя ново конекцията самичък. Т.е. не трябва ние да го правим това като девелопър. Ние просто трябва да го конфигурираме и да му кажем, окей, ако се случи такъв кейс, който конекцията дропне и ти се вържеш към друга мрежа, възстанови си предишната конекция. Fragmentation, т.е. всичко е базирано на фрагменти и на фреймове, което ще разгледаме като почнем да правим демо. Добре, какво повече ни дава? Както казахме, всичко е binary. Целият протокол тук разбира от нули и единици. Над него имаме възможността да изпратим съобщението в формат, в който ни харесва. Дали ще използваме custom binary, дали някой не е решил да се изгабара с нас и на някакви нули единици и ходи ги паркса и го мисли как ще го направиш, или ще ни даде JSON, което всеки един от нас го чете, а защо не и protobuf. Това са функционалностите, които може да използваме над самия протокол. Може да използвате и други неща, стига да си напишете екстеншени и да си дадете тази функционалност, т.е. да напишете библиотечка или начин, по който да ги пратите към AirSocket. Добре, ние специално в компанията ползваме Protobuf. Какво друго имаме? Кои клиенти се съпортват в момента? В момента има клиент на Java, JavaScript, C++, Kotlin, Flow. В момента много активно се работи по Python клиента, работи се много активно по Go клиента. Идеята е всичко да се разраства и съответно да се поддържа платформата, да се поддържа протокола и все повече и повече хора да почват да го използват. Добре? Тук съм показал една диаграмка от InfoQ, която е за началото на 2021 година, като идеята е да разгледаме в тази диаграмка къде се намира AirSocket. Ще започнем от тези, които са утвърдени на пазара, които всеки един от нас използват в ежедневната си работа. Предполагам, повечето от нас знаят какво е Domain Driven Design, Microservices, Event Sourcing, всичко това е наложено на пазара. Всичко това се използва, може би като отворите някакъв бял за работа, 100% ще видите, че едно от тези свойства е най-търсеното за работа. След това неща, които те първо започват и неща, които са наложени, но не много. Т.е. GraphQL, Serverless, функционално програмиране, неща, които в момента се налагат, но не са утвърдени, както бяха в предишната фаза. След това имаме тези, които те първо започват да навлизат силно на пазара. И къде е AirSocket? AirSocket е тук в началото в иновационната фаза. Т.е. той сега те първо започва да набира популярност, което ни дава възможност ние като програмисти да видим, да разгледаме, да помислим, можем ли да го ползваме, дали сме окей да го ползваме, защото все пак не ни дава само плюсове, има си някои неща, които трябва да пипнем и да ги направим, които не се случат out of the box, но все пак трябва да помислим, дали не е хубаво да се пробваме да влезем още в началото на тренда или е хубаво да изчакаме. Но това са решения, които се взимат в началото на проектите или когато искаме да мигрираме. Пример, ние мигрирахме от RabbitMQ към AirSocket заради break pressure, заради rate limit, заради capacity-то. Това бяха аргументи, които наложи да мигрираме цялата система от RabbitMQ комуникация към AirSocket. Това, че имахме peer-to-peer, че и ни се налагаше допълнителна инфраструктура да имаме. Всички тези бенефити бяха изтъкнати и съответно се взе решението да се премине към AirSocket. Live demo. Добре.
Ще разгледаме два примера. Единия ще го разгледаме сравнително бързо. А за другия ще отдели малко повече време. Първият пример, който ще разгледаме е AirSocket Server, AirSocket Client. Но тези неща сме си ги написали ние без фреймворк. Използвали сме просто AirSocket библиотеката. Да видим колко е лесно сами да си го направим. Казваме AirSocket Create, казваме кой ще приема, какви неща ще приема, казваме какъв е, че не искаме да има Zero Copy, т.е. да ни копира нещата, казваме на кой порт е и that's it. Нека да разгледаме какво пристия Acceptors и какво има в тях. Какво приема? Той приема AirSocket Broker, което се приема AirSocket интерфейса. Тук де-факто описваме всичките тези communication патърни, които разгледахме преди малко. Описваме request response как ще се държи, fire and forget как ще се държи, request stream как ще се държи и request channel. Някой от вас ще каже, добре, ама ако имаме повече неща, как да ги хендълнем? Тоест, в момента по този начин, по който ни показваш, ние ще имаме само един request response, само един fire and forget. В случай спецификацията все още не ни казва как да го правим. В Spring имате routing key-ове, в момента има отворен PR и отворена дискусия в GitHub, да се интродюсне routing key и да бъде част от протокола и като негов extension. Нека да се пробваме да го пуснем, надявам се да тръгне. А през това време, докато това се пуска, аз ще покажа клиента и как би трябвало да се направи един клиент. Какво имаме при клиента? Имаме AirSocket Connector, казваме какъв искаме да ни е транспортния протокол, в случая транспортния протокол ми е TCP, казвам кой е порта и от тук нататък получавам отново един AirSocket. Какво правя след това? Казвам ОК, изпълни request response, е това ти е payload, hero. Върни ми данните, направи ми ги UTF-8, на error ми изпринти error, на всяко следващо съобщение ми изпринти просто съобщението. Като гледам това тръгна, не, още компилира джавата. Окей, изглежда, че сме наживо. Нека да пуснем и ето този пример и да видим той дали ще сработи, дали ще получим толкова наброй hero съобщения. Естествено, днеска работи бавно. И затова рестартирайте си компютъра по-често, не като мен веднъж годишно или веднъж като забие. Окей. Окей. В клиента сме получили 3 пъти hero, в сървъра сме получили hero и съответно датата, т.е. каквото сме казали да се случва в payload. Това ни дава възможност ние сами да си напишем каквото си искаме и как си искаме да го направим. Тоест имаме това flexibility, ако не искаме да използваме фреймворк, да си напишем нещо от scratch, то ще работи, отдолу е нети, всички сме хепи. Нека да преминем към малко по-комплексен пример или пример как да го направим с Spring. За целта само ще си отворя един браузър, да покажем какво трябва да е. Примера, за жалост, няма да го пускам. Ще го кача после в GitHub, за да може да го разгледате. Отваряме си Spring. Spring Initializer. Какво ми трябва от него? Скипвам тия настройки. Единствено нещо, което ни трябва тук е AirSocket. И Lombok за мързеливи хора като мен. And that's it. Може да почнем да си играем с него. Няма да го сварям в момента, защото вече съм го сварил и съм свършил тази работа. И ще напишем един AirSocket Controller. Да погледнем как изглеждат нещата с него. В случая казах, че ще пишем Controller, т.е. ще трябва да си направим Controller. Нека си го кръстим WolfDev Controller. Сложим анотацията контролер. Какво ми трябва да се е това? Някакво методче. Public, mono, нека да връщаме string.
Как да се казва, съответно нека да е един hero. Това ще е от типа request response, т.е. тук през който можем да си получи някакъв string, който да е message. Какво ни трябва на това? Съответно трябва да кажем message mapping. И тук е нещо, което Spring ни дава, дава ни възможност да се опишем routing ключа. В случая routing ключа тук ще ми е lovedev hello. Да, да, от mono. Окей. Mono. Добре. Реклзум. Идеално. Добре. Това ни прави request response. Как разбира, връща нещо, приема нещо. Нека да разгледаме как ще изглеждат другите три типа. Нека да разгледаме file and forget. Тук ми слагаме едно F, да знаем, че е file and forget. В случая тук приема нещо, връща нищо. Слагаме една двойка, така да не мрънка. Да разгледаме как ще е request stream. Т.е. връщаме много неща от стрингове. Приемаме едно нещо. Трябва да е съответно. И съответно последния пример ще е когато приемаме flux и връщаме flux. Общо взето това беше накратко презентацията. Емо, имаме ли въпроси? За момента нямаме въпроси. Сместихме се във времето. Перфектни сме. Дори имаше още малко време. Аз да ти питам, все пак, нямаш ли усещането, когато работиш с такива парадигми, като реактив програминг и така нататък, че малко по-трудно се ориентира човек кога какво се случва, малко по-странно е за дебъгинг, малко по-трудно се откриват грешки, когато човек ги търси? Наскоро имахме подобен проблем. В случая имахме request, по-скоро имахме channel комуникация и не могахме да разберем какво се случва. Тоест, първото съобщение ми изчезваше. И седнахме с архитекта от Канада, мислихме го близо по един час, пробвахме какво ли не, той писа една камара юнит тестове и вика, тук всичко ми работи. Към човек не работи. Седнахме пак, написах integration тест, показвам се integration тест не работи и тогава се почна много лутане. Обикновено има един много голям learning curve, т.е. да, трябва време за да свикнеш как да работи с тях. Аз се още свиквам и съм хепи, че мога да използвам нещо, което е ярко, нещо, което ми дава такива, така кажем, такава функционалност, но наистина се усеща това, че ти отнема време за да те бъгнеш, отнема ти време за да разбереш какво се случва, трябва ти време и да се учиш, но нашата работа на програмистите е да се учим постоянно, така че аз за това предпочвам да работя с такива неща и нещо, което излезне много, предпочвам да отида да, така, да си поиграя един-два часа с него, да го усетя, да го пипна, за да знам какво е. Това отговори ли на въпроса ти? Да, определено. Аз смятам, че когато нещата работят, най-вероятно е доста готино, защото всичко се случва смут и гладко. Нали, леко се притеснявам, когато не работят, колко време би ми отнело лично на мен, да открия къде точно е проблема, когато не знам кое след кое следва и кога се случва. Тук имам един въпрос, се появи от Борислав Борисов. Аз, за съжаление, не мога да го пинна, но ще го прочита. Стефчо, звучи, че този протокол е супер приложим. Имаш ли пример кога не е подходящо да се използва? Уоу, имам много примери за кога не е подходящо да се използва.
има много проблеми, които трябва да се решат за него. Тоест, ако имаш request channel и request stream, когато имаш, примерно, и искаш да стигнеш нова инстанция на този сервер, мисля, искаш да направиш deployment, тогава вече трябва да се обрежиш как да shutdownеш сервиса, за да може да стигнеш нова. Тоест, има проблеми, които протокол по дефолт не дава решения. Тоест, ако ти нямаш време сам да ги решиш или да намериш правилните решения за тях, не го използвай протокола. Мисъл, няма ти върши работа. Тоест, на всяка една технология има и положителни неща и отрицателни неща. В този случай това е едно от отрицателните неща, които аз още не съм се задълбал как да реша този проблем и се надявам платформата, която ползваме, да го решава за мен. Тоест, да. Тоест, има и такива примери, в които не е подходящо, ако нямаш времето да помислиш как ще решиш точно такива проблеми. Все пак всички искаме да бъдем zero downtime, ние искаме нашите къстъмери да получават 404 страница или да получават неща, които се получиха наскоро в България, където не може да се регистрираш и така нататък. Ние искаме тези неща. Тоест, използвай протокола, когато може да решиш проблемите, които протокола ти поражда. Надявам се да отговорих на въпроса на колегата. Предполагам, поне за мен звучеше доста логично и обяснително. Все пак, ако Борислав има уточняваш въпрос, може да го пусне в Q&A секцията. Междувременно, ти спомена, че ще качиш нещо в GitHub, мисля. Да, ще кача целият пример с описанието на нещата в GitHub, за да мога да ти... Добре, ако успееш да го качиш преди да приключим с конференцията за днес, моля те да пуснеш линка в чата. За жалост, надали ще успея да правя hotfix веднага след конференцията. Така че няма да е много забавно. Предполагам, че ще ни го изпратиш и ние утре ще го споделим. Okay. Или пък ти можеш да се джониш, ще го споделиш. Добре. Няма допълнителни въпроси. Като гледам, само погледна. Има, разбира се. Тъй като се появяват на две места. От Николай Петков. Как се адресират проблемите? Версиите и обратната съвместимост. Да, мисля, че много да има няколко варианта как може да си решим този проблем. Първият вариант, ако използваме протокол, ние можем да ползваме допълнително регистри и да си регистрираме версията на съобщението. Тоест, протоколът сам по себе си не ти казва как да си хендълнеш съвместимостта на версиите. Ти може да използваш нещата, които идват над него. Тоест, може да използваш протокол, може да използваш JSON registry, може да използваш някакво твой къстъм регистри и ти да си регистрираш съобщенията. Тоест всичко е binary. Тоест, де-факто ти ще имаш проблем с версиите само единствено като прочиташ данните и когато ги обработваш. Но протоколът ти дава тази възможност ти да си наградиш как да си свършиш тази работа. Тоест това нещо е оставено при теб. Всичко е binary. Тоест ти може да използваш каквото си искаш. Може да използваш дори GDPR, GCP и там всякакви яки нови, всякакви протоколи. Тоест, как ще трансформираш данните и как ще ги препращаш е до теб. Може да използваш каквото искаш. В нашия случай гледаме просто как да не правим, нови проблеми. Мисля да не правим backward compatibility. Да спазвам backward compatibility принципите. Също и в Routing Key-а ти преди спокойно можеш да си кажеш версия 2. Тоест това ми е в версия 2. Routing Key-а ти дава и тази функционалност също. Това мисля, че отговоря въпроса на колегата също. Добре.